purchase your tracks today. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе. Е наточила, изправила косата, мене ме е нарочила, щото аз съм с парата, види ли ме е скочила и загова бедрата към мене се е насочила, щото аз съм играча. Хъсвара, бейби, по мене са крейзи, с китаеца сме партия като Буси и Уеби, Пуши и Бели, слуша само Лил Деби. Путката луда иска да ме изцеди. Не, няма да стане, парата каширам. Лъжа ги много, само за да ги шибам. Измамник опасен, всичкото им го взимам. После го пея и с куплета убивам. Преживяни са римите, летят си годините, умножават се кинтите, аз се бал съм ви филмите. Путките идват при мен, без да ги викам, скъпи дрехи събличам и след тях аз не тичам. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе. Тя ме иска, живота мене ме натиска. Тя към мене силно се притисна и започна нещо в джоба да ме стиска. Тя си наля от моето уиски, забързо станахме си близки. Хора започнаха да ме гледат, искат зад мене да се наредят. Ачката дойде малко по-късно, танците вървяха вече мръсно. Китайца да чеф, харчим избухаме само за кеф. Купона вече е към края, тя ме помоли в тях да я оставя. Засмях се, започнах да я лигавя. Бягай до кенефа, първо те оправя. Върнахме се, маската вика, искам с тебе да бъда. Това е заблуда, да не си луда. Тя си тръгна, после се върна и се разплака. Изпуснала брат ми 6 часа сутринта влака. Живота мене ме иска, готов съм, ще поема риска. Готов съм. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе. Какъв е смисъла, какви дрехи ще облечеш? Към края на вечерта трябва да ги съблечеш. Какъв е смисъла от марковите дрехи по тебе, бе? Като чакаш някой чичко да те вземе, бе.